на един дакел. Останка Пенчева. Приключения с дъхна скара. Писмо 11. Пате, наистина трябваше да си тук, за да заведа и теб на... Но да не избързвам. Още от сутринта разбрах, че днес ще става нещо необикновено. Баба си гладеше празничната рокля, косата й навита на ролки. Ги махна и се среса, заприлича на софийския ни съсед пудела Бенджи. Но тя се мислеше за красива и аз се замълчах. С мен се държеше подозрително любезно. Като се обуи новите обувки, тук ходим повечето боси, аз се досетих и сърцето ме заболя. Баба иска да ме напусне. Кой знае къде се кани да ходи? Я в София, я в далечна чужбина. Аз какво да правя тук самичък? Ами, ако въобще не се върне? Скрих се в цветята и като се стараях да не кихна. Те миришат нетърпимо силно. По едно време пред къщи спря кола. Познах нея Леля Янка, Чичо Стефан и внучето им Стефчо. Свирнаха с клаксона. Баба Пуделка излезе, викна ме няколко пъти и заключи вратата. Сигурно е заспал под леглото, рече тя и се настани при Леля Янка. Колата блъвна дим и потегли. Наистина ме заряза, окото и не мигна. Колата запраше по пътя, но аз вече летях подире и с най-голямата скорост, на която съм способен. Нека ми се спука сърцето от умора. Нека издъхна пред очите на жестоката баба. Ала колата изведнъж спря. Баба изскочи. Грабна ме и ме вмъкна вътре. Лежах в колата и сплезил езика, тя нареждаше. Бедният Джерко! Бедната Джерунка! Бедната Джерчеца! И че не ми харесваше, че ме нарича с разни глупави женски имена, но иначе бях доволен. Ще замина с нея за чужбина. За жалост не пътувахме дълго. Само 29 до съседното село. Там имало събор. Докато попитам какво е това, колата спря и всички слязохме. Ще вървиш до мен. Нито крачка по-далеч, каза строго баба. Видях грамадна поляна, а на нея народ, народ. Сякаш бях в родната София. Имаше толкова много неща за гледане и мирисане, че свят ми се зави. Гърмеше музика, викаха продавачи, свиреха клаксони. Скоро носът ми улови неописуемо сладък мирис. Гледах да вървя до самия крак на баба, но в този миг забравих всичко и тръгнах по миризмата. Стигнах до нещо желязно, нажежено, от което се вдигаше на облаце ароматен дим. Вдигнах се на пръсти и замрях. Над въглените цвърчаха приказни печени месца. Дебел мъж ги обръщаше с мъша и потракваше с нея. Застинах така, седнал на задниче. Гледах без да мигна. От устата ми потече предателска слюнка. Мъжът ме посочи с мазния си пръст и така се разсмя, че шкембето му се разтресе. Събраха се и други хора. Дай едно кебабче на кученцето. Виж как ти се моли. Дали не е от цирка? Каза някой. Дебелакът чупна парченце месо, хвърли го високо и аз, клоц, хванах го във въздуха, както се зная. Я, какво е хубавко, рече една жена. Дали не се е изгубило? Още гледах цвърчащите кебабчета, но тези думи ме прерязаха. Огледах се. Никъде ги няма ни баба, ни Леля Янка, ни Стефчо. Наоколо все непознати хора. Някой посегна да ме хване. Аз се мушнах между чуждите, но се и хукнах да бягам. Ала,
На къде? Слънцето припичаше, музиките гърмяха. Аз се блъсках в крака и гуми. Кръжах по тъпканата поляна и жалко скимтях. Бабо, мила бабо, къде си? Този миг някой ме спипа за врата и ме мушна до мократа си от пот фланелка. Момче като момче, но миришеше много особено. Козената ми веднага настръхна. Дойдоха още три момчета. Леле, откъде го гете бе? Че то струва баре ми лядо лева, провикна се едното. Ами, и лядо. Цели два бона ще дадат за него. Гледай го къв е тарикатен. И на два крака седи. Слушах, примрял от страх. Бях пленник. Щяха да ме продадат като роб в тази пуста чужбина. Никога вече нямаше да видя ни теб, ни баба. Изведнъж някъде отдалеч чух свиркане. Нашият таен сигнал с баба. Дето си го знаем само двамата. Заритах отчаяно, залаях. Насам, насам! Джери! Къде си, Джери? Викаше баба в навалицата. Зърнах и штръкналата коса на Стефчо. Айде да се чупим! Прошепна едно от момчетата. Но това, дето ме държеше, също завика. Насам, насам! Дотича баба, бледа и задъхана. Стефчо се хвърли и ме грабна от момчето. А то нареждаше. Ей го, малелю, нищо му няма на кученцето. Загубило се беше, пък ние го прибрахме и го вардим. Викаме, ша добат неговите хора, ша дадат някой лев. Баба разбра намека. Бръкна в чантата си, пъхна парите в ръцете на момчето и ме пригърна развълнувано. Притиснах се към нея и чувах как бие сърцето й. Сигурно и тя чуваше моето. Нас малко да се напишкам от радост. Момчетата бяха изчезнали. Появиха се и Леля Янка и Чичо Стефан. А баба още нареждаше. Милият ми Джери, ще ти скъсам кожуха от бой. На баба кученцето ще те пребия. Ами, ако циганетата те бяха пуснали в турбата? Аз се гушех в нея и мълчах виновно. Бате, винаги да слушаш Леля, Радина и баба. Те по-добре от нас познават живота. Отмамиха ме пустите му кебапчета. Докато съм жив, няма да вкуса кебапче. Е, щом всичко свърши благополучно, викам да отидем да похапнем, предложи Чичо Стефан. И се озовахме пред същия дебеланко с мъшата. Той ме позна и ми хвърли втората половинка от месцето. И аз какво да правя? Клоц с зъби. После всички ми дадоха по парченцата, се наядох здравата. Баба ми наля в пластмасова чиника някаква сладка ароматна вода. Много ми хареса, само дето ми щипеше по носа. Толкова бях изморен от вълненията, че заспах още щом влязохме в колата. Събудих се на моето черже. До мен захвърлени новите обувки на баба. Помириса ги и усетих дъха на стъпка на трева, на потно циганче, на лимонада, на сладък пушек от скара, на приключения. Колко хубаво мирише съборът. До година ще отидем заедно, нали? Слушахте писмо 11-то от книгата на Станка Пенчева «Писма на един дакел». До нови срещи, мили приятели!
Thank you.